Нов проект с основна насоченост, насърчаване на социалните предприятия в България, реализират от Италианската търговска камара у нас. Социално предприятие е всяко извършващо стопанска дейност в подкрепа на социалните услуги, предоставени на хора с увреждания. Проект, насърчаващ участниците към съвместно инвестиране в икономически възможности, е новото начинание на Италианската търговска камара у нас. Очакванията са за създаване на икономически връзки между фирмите с стопанска цел и социалните предприятия, така че плановете на хартия да се превърнат в практически действия. Целта ни е не само да идентифицираме финансови инструменти, с които да подкрепим социалните предприятия тук. Главната ни цел е да дадем достъп на тези социални предприятия да достигнат до пазара и да осъществят търговски отношения с големите компании в България. Преди 8 години в Стара Загора се регистрира сдружение Самаряни. Чрез пчелни продукти за българския пазар се развива едно от първите социални предприятия у нас. Неправителствена организация, която извършва стопанска дейност, за да подкрепя социалните услуги, които предоставя на уязвими групи от хора. В пазара на труда хората с увреждания не само имат място, но е изключително важно да се чувстват пълноценни в обществото. Убедени са новите участници в проекта. Големи компании, готови да подадат ръка за една по-стабилна структура за социално предприятие. Необходимо е само едно. Обществото да направи крачка напред към това да включи онези групи от него, които по една или друга причина са били изключени. С особена важност е в България да съществуват този тип предприятия и да се оформи една трайна тенденция в гражданското общество. Убедени са всички участващи в начинанието. От първа необходимост са специализирано законодателство и регионални ресурсни